Ще го сложи. Сложи го, обаче имах един сом 40 см, умре вчера да е банал. Що така бе? Защото тези новите риби от Африка ги поръчвахме и майче вкараха някакъв бацил. Сигурно. И ми умреха 4 от големите, да. Останаха само. Ти що не слагаш други? Що трябва от Африка? Умрете и ще влезе в сомки. Само циклиди искам да бъдат. Те сега ще го карат. Но и там горе кое? Сомче малко, само по-оцеля. Другия беше такъв голям. Ще много хубаво. Сега ще стане той тук, ще му правя. Помня как го варих преди това, да не го чупим. Вече колко години не сега го сложих преди. Добре си го взел. Тук ще го направим сега. А папа някой друг ще идва ли? Гърка ли? Кой ще идва ли? Гърчето. Димко да ще разкарям. Вайте, бе. Така, така не бях бил.
Che doloroso mi sa che fino